От тук започва приключението. Затова пътниците винаги бързат на слизане от самолета. Летището е първото, което виждат, когато отново стъпят на земята. Мирисът, температурата на въздуха, цветът на небето са нещо като предчувствие за следващите няколко дни. Днес най-слънчевото летище в България е процъфтяващо и предпочитано. Модерният дух на новия терминал привлича туристите. Новият терминал е свеж и приветлив, създава настроение на пътниците. Добре обучени кадри и модерни системи правят обслужването бързо и безпогрешно. Пътуването с дете, бебе или домашен любимец е удоволствие. Удобството на всеки пътник е една от главните задачи на Fraport Twin Star. Освен изискани френски парфюми, фин белгийски шоколад, неустоимо италианско прошуто, за да запази вкуса на току-що преживяното, всеки чужденец отнася по някое българско съкровище – мед, сирене, вино. Докато пасажирите пият кафето си, екип от професионалисти подготвя техния полет. Нова и най-модерна наземна техника, млади обучени кадри, бързина и качество. Това е стилът на Fraport Twin Star. Летището има устойчива и достатъчно дълга писта от 3200 метра, готова да посрещне всеки летателен апарат, използван гражданската и военната авиация. Гордост за летището е и новата карго зона. Тук кацат и разтоварват едни от най-големите самолети в света, като Руслан. Кацала е и Мария. Гордост за всяко летище. Най-придирчивите пътници могат да разчитат на уединение до полета си в комфортен VIP-салон. Изключително внимание е отделено и на удобството на специалните пасажери, пътниците с увреждания и майките с малки деца. През летния сезон летище Бургас работи с над 70 авиокомпании, които изпълняват полети до 130 дестинации.
През 2006 година Fraport Twin Star Airport Management спечели 35 годишна концесия за летище Варна и летище Бургас, за което време ще оперира и развива двете морски летища. Fraport Twin Star Airport Management е компания с 60% участие на световния летищен оператор Fraport AG и с 40% притежавани от Airport Services България, дъщерно дружество на Химимпорт. Fraport управлява и оперира 12 летища по целия свят, плюс летище Франкфурт, един от водещите летищни центрове в света. Летище Бургас постигна значително развитие през последните години, благодарение на активната работа на Fraport Twin Star Airport Management. Най-слънчевото летище в България поставя нови рекорди в обемите на обслужения трафик. През най-динамичните месеци юли и август броят на обслужените пътници го нареждат на първо място в страната. Най-значителните инвестиции, правени на бургаското летище през последните десетилетия, са изграждането на новия пътнически терминал и прилежащата инфраструктура. Те изменят изцяло визията на летището и качеството на предлаганите услуги. От тук започва приключението. Пак тук завършва ваканцията. 270 degrees, 9 knots, gusting 20, variations between 250 degrees and 340 degrees. Nice flight. Clear for takeoff, runway 22. Годишно през летище Бургас минават милиони чифта обувки. Изпиват се хиляди литри кафе. Безброй много пъти се чува "Обичам те" на различни езици. Летището е вълнуващо място.